изкупени цивилизации, съновидения, пътуване във времето, галактически патриотизъм, пирамиди, яйца по панагюрски. Човек, аз принципно не вярвам в зодии, но има нещо. Овен, вие сте емоционално дистанцирани. Околните очакват от вас конкретни отговори, но вие инатливо повтаряте «Окей, добре» и зад храстите на своята травмирана недостъпност. Друг аспект на Овена е саможив и покровителствен. Отбранява близките си с всички средства, но понякога изпуска нещата от контрол. Ще получите подарък от търговска верига. Постарайте се да бъдете по-сговорчиви, иначе може да имате проблеми в бизнеса. Периодът е благодатен за обръщане на палачинката. Тирахте вие, прочетохте ли проекта за Конституция, защото тогава не го бяхте прочели? Не, не съм го чел и сега. И няма да го чета, това е нищо. Телец. Упорити и последователни, но и твърдоглави, понякога казвате неща, които после дълго ви преследват. Отидете на баячка за премахване на родово проклятие и спомените на хората за дейността ви в последните 10-20 години. Ако това ще ви успокои, приемете, че аз съм предложила Делян Певски. Близнаци. Както винаги двойствени, ще се разкъсате между крайни противоположности. Едната ви половина ще иска спокойствие и стабилност, докато другата ще вдига юмрук за революция. Това е като да сте заклет стар ерген и същевременно двуметрово бебе, дундуркано от няколко жени. Едната ви половина е изпаднала в дефицит на реалност и ще започне да се противоречи. Мафията в момента иска да свали правителството. На разумните хора е ясно. Защото хазарт, контрабанда, всичко е на улицата срещу нас. Избягвайте да търсите вината в другите. Така само покачвате напрежението. В противен случай и най-близките ще се отрекат от вас. Двете половини на близнака, общо взето, искат да си разменят местата, но за наблюдаващите отвън, разликата ще бъде почти незабележима. Рак. Вие сте лоялни до смърт, но в службата не ви оценяват. Потърсете друга работа и натрийте носа на неблагодарния си шеф, който непрестанно ви ограничава. Белият хакер не е на ваша страна. Лъв. Вашата комбинативност ви прави изключително ценни в службата. Шефът ви обожава, защото сте дебелокош и пробивен. Нищо не може да ви засегне, нищо не може да ви спре. Вие сте едър играч и не шикалкавите. Ако има световна пандемия, докато другите слагат маски, вие си купувате белодробен санаториум. Лъвът дори и в изгнание живее като цар. Ако опитат да го сготвят, той ще се окаже твърде голяма и твърде жилава хапка. Обича да е център на внимание и знае много, твърде много. Периодът не е подходящ за хазарт и лотарии. Разбира се, има и лъвове, които лесно ги изготвят, но те са рядко астрологическо изключение. При ретрограден Меркурий, луната в седми дом и синдици във фалирала банка. Вместо слънчевия Дубай предпочитат усойните скривалища на Сърбия. Дева, вие сте комуникативни. Дори твърде комуникативни, но някак си все не успявате да отговорите на въпросите, поставени в перспектива. Така давате повод на завистници да ви упрекват, че нямате определен хоризонт и се лутате хаотично. Те ли демократи, бе? Вържете си синконец против уроки и комунисти. Везни. Вие сте тоталните балансьори, уравновесяващи непримирими начала. Вие сте мъдри, без да изслушвате събеседниците си, защото тия кавали нямат на какво да ви научат. Бъркате овчарската гега за царски жезъл, а хорото на Мегдана за революция. Житейската ви нагласа е като сценарии с крадени смешки. Стрелец. Вие стреляте винаги в целта. Добре де, не винаги. Даже май почти никога. Важното е да поставите мишената и да разясните на околните, че по мишените се стреля. Вие сте нестандартен играч и играете по собствени правила. Не споделям виждането, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. Козирог. Намирате се в деликатно положение, защото в службата ви мразят и искат да заемат мястото ви. Тъйте едва сдържана ярост към някои бързо издигащи се колеги, действащи чрез черна магия и мазнене пред баш началника. Периодът е подходящ за яздане на кон в Крушовица. Риби. На работното място нещата не вървят. Шефът смята, че ви е твърде лесно, защото когато си прост е лесно. Зли очи или по-скоро едно зло око ви се върти в душата, примерно, но и през 2021 ще останете семпла провинциална
душа примерно. Рибите с асцендент дискотечен патрул имат тежка кармична обремененост заради спречквания с кресливи жени и уж болни деца. Пазете се от фаталното число 3,99, то вещае падение, а числото 0,99 е свързано с безпаричие. Това ми нашепнаха звездите преди да ми подновят рецептата за Улан Запина. Здравият разум е за тапаците.